Здравейте хора! Бях си поръчала неща от Zara и те дойдоха. Хайде да ги отворим. Добре, ето го първото нещо, сега ще го отворя. Добре, отворим го и ето чеката. Добре. Един свичър. Ето го. Терес, пише Париж. О май гад, много е сладък, такъв син и с жълто. Той е 156 и струваше 29 лева и 95 стотинки. Ето как изглежда. Добре, сега голямата кутия да отворим. Добре, да го отворим. О, вижте, има много опаковани неща. Добре, да го отворим. Добре, ето го, яки имаме. Ето как изглежда. Това е яки, много е меко. И то струваше, пак е 156 см, струваше 75 лева и 95 стотинки. Добре, ето как изглежда пак. Много ми харесва. И последното нещо е този синтин. Много ми харесва. Пак е 156 и струваше 22 лева и 95 стотинки. Ето как. Много ми харесва. Определено ще си го обличам. Добре хора, това беше моята поръчка от Zara. Абонирайте се и напишете в коментарите коя дреха най-много ви хареса. Чао хора!